Здравейте! Казвам се Владислав Стефанов, студент съм в четвърти курс специалност музика в Софийския университет и днес ще бъда вашият учител. Темата на днешния урок е първи и втори път. Тя се намира на страница 31 във вашите учебници. След като усвоихте знакът за повторение, е време да разберете какво означава волта, как изглежда и как се изпълнява. Ето така изглежда знакът волта. Знакът се нарича прима волта, което означава първи път, и секунда волта – втори път. Това са италиански термини. Тактовете, които се изпълняват първия път, се заграждат в скоба, означена с цифра 1 – първи път. Следва знак за повторение. При повторното изпълнение тези тактове се пропускат, а се изпълняват означените с цифра 2 – втори път. Нека чуем нотния пример. Това беше прима волта, а сега нека чуем секунда волта. Сега ще чуем песента Девойче бело цървено и искам много внимателно да слушате и да следите нотния текст на страница 30 и 31 от вашите учебници. Ще ви поставя задача, така че следете внимателно. В коя част от песента мелодията се изпълнява без изменение? При кои от стиховете, при повторение на мелодията, се изпълняват с различен край? Коя част от песента мелодията се изпълнява без изменение? Точно така. В първата част на куплета мелодията се изпълнява без промяна. При кои от стиховете, при повторение на мелодията, се изпълняват с различен край? Точно така. Във втората част на куплета стиховете, при повторение на мелодията, се изпълняват с различен край, а именно «Не оди рано за вода». Във вашият урок се намира и песента «Изворът на радостта», която днес ще разучим. Нека първо прочетем текста на песента. След като прочетохме текста на песента, е време да я чуем. Не замръзва,
След като чухме песента, е време да се опитаме да я изпеем всички заедно. Браво! Чудесно се справяте! А сега една задача за домашно. Препишете си нотния пример от страница 31 в вашите нотни тетрадки. Браво, ученици! Справихте се чудесно днес. За мен беше удоволствие. До нови срещи!